Не е нужно да прекарате часове сред природата, за да изпитате ползотворния ефект от връзката си с нея. Ambience TV е създадена за това. Телевизионният канал ви улеснява да насочите вниманието си към красотата на природата и да се отпуснете за кратко, за да се освободите от стреса, преди да продължите с деня си. Търсете Ambience TV в YouTube. Здравейте! Започва предаването Видимо и невидимо с рубриката Освобождение. Аз съм Цветан Томчев. За да се абонирате за нашия YouTube канал, сканирайте QR кода в дясно на екрана. В това последно за годината издание на Освобождение съм поканил емблематичния български телевизионен журналист Бойко Станкушев, за да опитаме да направим кратък обзор на медийната 2023 година. Демонтажът на Моча и спирането на интервюто на руската посланичка Митрофанова от ефира на БНР ще отеква дълго като тема на руските пропагандатори у нас. За политически цели, на така нареченото ляво и за раздори в обществото ни, което и без това е раздирано от безброй други и още по-важни проблеми. Всъщност проблемите имат все един и същ корен, а именно реалното прилагане на законите, тяхното спазване и работата на съдебната ни система. За възможностите на сегашния законодателен орган да направи корекции на празнотите или на умишлено заложените законови капани от предишни парламенти. Милиардите откраднати през последните 34 години от българския джоб ненаказано се трансформират в мощни предприятия, телекоми, земи, тецове, в луксозни имения в и извън България, в яхти, самолети, автомобили. Чувството за безнаказаност и за невъзможност нещо да се промени към добро тегне над българите през всичките тези три десетилетия. Невидимите собственици на медии, политически и външни фактори, определящи гражданската активност на обществото, умишлено поддържат хипотермията на народа, близо до температурата на летален край. Кукловодите зад кадър обаче успяват да запалят и да поддържат най-низките страсти като омразата, която по стар комунистически обичай е идеологията на завистта. Драпането към властта насочва пропагандаторите към хората без образование, изпуснали влака пътници без багаж, лумпени със славата на квартални побойници и лица с криминални досиета. Това са новите антифашисти, борците срещу джендери, соросоиди, евроатлантици, жълтопаветниците, евроатлантическия планктон, умнокрасивитета, макар тези хора насреща си да нямат наричаните от тях фашисти. Воинстващите патриоти, защитниците на християнското семейство и на православието, на хорото, народните традиции, на лева и на българското, не могат да съществуват без враг. Ако го няма, те ще го измислят. За тях е важно да се раздухва омразата сред обитаващите задния двор на обществото, по думите на писателя Христо Труански. Веднъж пуснат в ход, този концентриран израз на озлоблението към другомислящите започва да се самопроизвежда, самотиражира срещу всички, които не споделят техния мироглед. И творците, и учените, всички, които не мислят както мислят обикновените хора, са фашисти и хора, които пречат на свободата на словото. Значи, на новите врагове на народа им се полага един нов народен съд, за който систематично зоват Волгин и Костадинов и техните симпатизанти. Също както комунистите след 9 септември чуваме и днес смърт, смърт, смърт. Ако ги оставим безнаказани, нищо добро не ни очаква. Давам думата на госта ни с първия въпрос. Има ли място в медиите тази по същество фашистка пропаганда? Пропаганда на разделението и омразата в медиите и защо се допуска това? Благодаря за поканата. Вие, всъщност, колега Томчев, много синтезирано направихте една пълна картина на медийната ситуация в България. На въпроса дали има място в медиите, този отговор е много прост. Очевидно, че няма, защото в общо взето във всички случаи става дума за опити и дори фактическо осъществяване на конституционни нарушения. Защото хората, които говорят тия глупости, няма как да не знаят, че
България е прият от Народното събрание. Ние сме парламентарна република, закон, който осъжда комунизма. Това е факт. Че същото Народно събрание, избрано от народа, е гласувало да бъдем прияти в Североатлантическия блок, да бъдем прияти в Европейския съюз. Цялата външна политика, цялата отбранителна политика на България през последните 20 няколко десетилетия, тя е ориентирана в тази посока. Тя е подчинена на принципи, които не са просто измислени и сложени на масата насилствено пред българския народ. Е така и трябва да ги спазва. А това са принципи, които произлизат от идеите, идеологията, ценностите на най-големите хуманисти в човешката цивилизация. Това е един бавен процес, който продължил векове. Значи, наченките на тези ценности, които са изключително хуманни, тръгват още от древногръцките философи и римски мислители, дори бих допълнил от големи философи и мислители на изтока, и са стигнали към един определен етап, нали, сега вече в първата четвърт на 21 век, до една такава опаковка, която е създадена за да кореспондира с битието, с мечтите, с потребностите, с нагласите на съвременните хора в цялата човешка цивилизация. Да. Тоест, въпросът е цивилизационен избор или не цивилизационен избор. Това е. Аз съм вестникар. Така, голямата част от моя живот мина в вестниците. И забелязах как очакванията ни за новото хилядолетие, за милениума, очаквах как ще донесе демокрацията повече и повече, свободата на словото, представях си по-добро благоденствие за нашего брата журналиста, но точно тогава аз слагам една граница около тройната коалиция и след нея всичко това започна да се разпада. И накрая стигнахме до положението, когато медиите започнаха да се окрупняват, да се разпадат, много фалираха, съкратиха свои служители и зад всичкото това седат добрите намерения. За свободата на словото ние се стремим към тия ценности, да. Приеха ни в Европейския съюз, но въпреки това има някакви сили, които преди това са начертали друг път. И накрая, когато анализираме всичко това, виждаме, че зад това седи сякаш Москва. Ами естествено, само наивници вярваха и продължават да вярват, че ние сме се еманципирали. Значи, имперските стратегии на Русия са същите, каквито са били преди 150-200 години. Много добре знаем, че заради специфичното разположение на България до проливите, до Босфора, те винаги се стремели тук да имат трайно силно присъствие, хегемония, за да могат по някакъв начин геополитически да контролират този подрегион, който е много особен, защото това е най-югоизточната част на Европа, но това е безспорно Европа. Даже, както знаят нашите зрители, ние сме люлка на цивилизацията. Тук последните години нови археологически изследвания показаха, че ние имаме градове, които се датират от преди 10-11 хиляди години. Ние не сме периферия, ние сме център на цивилизацията. И понеже е гранична зона с Азия, нали, на която е разположен древния Константинопол, сега Истанбул, това много подсилва апетитите на Русия и те винаги са правили едно и също. Друг е въпроса, доколко тези хора, които се явяват глашатаи, инструменти на тази руска политика, доколко всички осъзнават какво точно може да се случи. Защото ако беше достатъчно успешна тази руска хегемонистична, говоря за съвременната политика, ние отдавна нямаше да съществуваме като държава. Русия никога не е искала да има суверенна, напълно независима държава тук на Балканите, каквато в момента е България. Така че там има две групи хора.
Едните са просто хора неудачници, които по някакъв начин пренасят собствените си неудачи, недоволство и омраза от това, че не са успели, считайки, че алтернативното решение, което може да донесе по-добър живот, е, нали, дружбата с Русия, с по-големия брат, понеже ние ако сме с Русия, тя нещо ще ни дава, ще ни закрива и така нататък. Това са глупости и най-елементарното доказателство е, ако погледнем внимателно историята на Царска Русия, след това на Съветска Русия, на Съветския съюз, на сегашната Русия в формата, в който съществува, цялата тяхна история е история на експанзията. В Съветския съюз вътре бяха набутани и все още са десетки народи, които нямат нищо общо нито с от тях прокламираната славянска, панславянска идея, нито с благоденствието, нито с нищо. Доказателството за това, че те не се развиват, е, че са технологично изостанали от гледна точка на обеми потребление, са страшно много изостанали, защото, нали, Русия не е това, което показват те по техните телевизии, центъра на Санкт-Петербург и на Москва, на още 3-4 града. Знае как. Ужасно е в дълбоката руска провинция в момента. Да. Нали, нямат пътна мрежа, нямат електроснабдяване, като падне тежката зима, по 6 месеца са изолирани от света, нямат здравеопазване, нямат нищо. Скоро четох, това е статистика на Световната банка и на ООН, правена паралелно и независимо, за потреблението. Потреблението, тоталното потребление на всичките 140 и няколко в момента живеещи в Русия граждани е точно толкова, колкото е на Холандия. Става разлика, че Холандия 14 милиона, Русия 140 милиона, което означава, че всеки нидерландски граждани, нали, те скоро официално си смениха името и сега е Kingdom of Netherlands, кралство Нидерландия, е практически 10 пъти повече, отколкото на средния руснак. По традиция, руснаците са държани в бедност. И нарочно. Имат нарочно съдържание, имат един безбожно богат елит и това ние го знаем, че този модел те искат да го прехвърлят и тук. По същия начин, тази бедна държава контролира много, в това число и медии в България. Аз се замислих, да речем, първият мобилен оператор в България беше донесен тук от Красимир Стойчев, който е от външното научно-техническо разузнаване и после стана през няколко собственици на Майкъл Чорни, винаги свързани с руски бизнесмени. В това число последните трансформации, които бяха направени в собствениците на мобилни мрежи, беше сделката с антените на Viva.com. Което означава едно укрупняване без Комисията за защита на конкуренцията и КРСЕ да се намеси. И фактически ние имаме в нарушение на цялото законодателство един монопол по отношение на разпространение. Това си е така от първия ден на прехода, както ние го наричаме. Не е имало период в съвременната история на България, когато те да не са контролирали по-голямата част, а понякога буквално се е стигало до тотален монопол на всички видове системи за пренос на данни, което естествено съвременните технологии разпространяват телевизия точно по този начин, им гарантира едно владеене на в много голяма степен на общественото мнение, като къде са целата? Целата са там, където са недостатъчно образовани, апатични, отчаяни, озлобени хора. И това работи. И ги настрояват срещу умнокрасивитета. Това е пропаганда. Да. По същия начин са постъпвали и други диктатори в историята, например Хитлер. Ние много добре знаем какво представлява, нали, пропагандата на Гьобелс. Същото нещо е. Търсят се виновни. Значи, дали интелектуалците, различно мислещите, евреите, да, традицията. Фактически, те успяват, нали, успяват да
направят нещо елементарно. Но тук говорим, да промият главите на хората и да изхвърлят или да унищожат, или тая интелигенция, която не е в Германия е била унищожена, да я изтласкат навънка. Ние фактически да сме една колониална държава на Русия в този смисъл, защото те държат цялата система от националната сигурност за медийното разпитание. Аз ще ви дам примери. Значи, в енергийно отношение все още ние сме безкрайно много зависими от Русия. И сега, както видяхме, в момента, в който се опитахме да редуцираме още и още малко тази зависимост, техния паш Орбан скочи и ни заплашва, поне няма с какво друго да ни заплаши, с Шенген. Ами по същия начин не се намери виновника за Павец Чаира, кой го повреди. За Павец Чаира не се намери, ама не, дайте да върнем малко по-назад нещата. Какво точно се случи и къде са парите, които бяха похарчени за Южен поток, който дори не съществува? Нали? Когато Борисов подаряваше кученце на Путин като... Да. Спомнете си, това много хубав кадър. Да. Кученцето беше прекрасно, разбира се. Да. Чи интереси обслужва това, което ние наричаме турски поток? Защо при по-малки примери давам? При удълбаването на Варненското пристанище, ние ги следихме от антикорупционния фонд, 3 кораба от Калининград, дълбачки, бяха тука и в продължение на има поне 2 години най-необезпокоявани удълбаваха ушким Варненското пристанище. И колко пари изчезнаха тогава? При мен дойдоха тогава 435 милиона. Наши пари. Ама те отидат в Калининград. И да оставим на страни, че са руски, ами нищо не е и направено. А пък така, като добавка към целия този безумен проект, при мен идваха експерти, доценти, професори по строителство и специалисти по такава морска инфраструктура пристанищна, казаха, че даже са бутнали леко едната колона на Спаруховия мост. Мога да ви свържа с хората, да ги поканите. Да, това е интересна тема, да но... говорят. Ако не са ги заплашили вече... Понеже ние разполагаме с много малко време, искам да... Така, за медиите, вижте сега, да. Никога за мене не е било достатъчно ясно. От първия ден, в който почнаха да се появяват медии различни от държавните БНР, БНТ, БТА, нали? Кои са реалните собственици на тези медии? Това, което аз обаче съм забелязал с просто око, и то е факт безспорен, че особено в първите години абсолютно откровенно и нагло тези медии се управляваха или бяха собственост на бивши офицери или хора, свързани с структурите на държавна сигурност. Не, да кажем, Красимир Гергов, който е син на първия приятел на Тодор Живков и подобни собственици, както и братите Домовчиеви, Пеевски. Да, и когато ние се опитахме, мисля, че беше 98-ма година, по времето на Иван Костов, една група журналисти, които бяхме създали форум Свободно слово, независима журналистическа организация, да се подготвим и да намерим експерти, с които заедно направим един хубав действащ закон, европейски закон за медиите. Страшно много ни се пречеше, прие се един доста калпав закон след време, който независимо от това, че е калпав, ами непрекъснато олигарсите плащат, пускат техни агенти, които да в парламента да го преработват, да му правят поправки. Той има, не съм сигурен, мисля, че са 39 поправки. Това не може да е никакъв закон, защото всичко, което е допълнително направено на един лош закон, го прави още по-лош. Целта е да няма истина по отношение на собствеността. Нищо не мога да разбереш. Добре, ама, по отношение на програмната политика. Завършен този диалог за свободата на медиите и през съобщението на Европейския парламент говори, че ще бъде дадена прозрачност по въпроса кой притежава медиите. Те ще бъдат ли нашите задължени да накрая да декларираш? Аз, вижте сега, за 34 години от страшен оптимист се превърнах в един умерен скептик, защото независимо от това, което се планира, говори, обещава, в края на краищата не се случва. И ще ви кажа, дори това е така една паралелна линия, на която трябва да се обръща внимание. Дори да приеме, че тези бивши служители на държавна сигурност, които обслужват руските интереси, но обслужват и
чисто български олигархични интереси, защото няма какво се лъжеме, при приватизацията огромната част от структуроопределящите предприятия в България ги взеха червени функционери или техните деца, внуци, шофьори, бодигардове и така нататък. Да. Но тези, които създадоха тези медии с неизвестно какви пари, те дълго време са кадрували и в момента, дори да приемем, че хич ги няма никъде и че собствеността се смени, голяма част от екипите, от личния състав на тези медии е на времето сложен от тях и те се възпроизвеждат. И им е много добре, защото това са на практика синекурни длъжности, те не изпълняват основната си функция да работят с полза на обществото. Тук говорим и в това гарантират... за държавните медии, да, за БНТ, бягат... за радиото и за БТА. Аз говоря и за търговските медии. И за търговските. Еми естествено, че във всички по-големи медии и търговски в България са създадени от чингета. Трябва ли да чакаме ни края на мандата? Извинявам се, че така ви прекъсвам, понеже наближаваме. Края на мандата на Радев през 26-та година, за да може да бъде освободен от Националното радио бранения от него Петър Волгин. Например, да бъдат нови членове назначени в СЕМ от квотата на президента. Тук бяха подменени едни принципи, които между другото са заложени във все пак съществуващия етичен кодекс на българските медии, бяха подменени с една такава много тарикатска схема. Ще даваме различни гледни точки, обаче Волгин ще дава в неговото предаване едната гледна точка, пък в другите предавания да си дават другите гледни точки. Тук големия проблем е, че даването на гледната точка на Путин през Митрофанова или през глашатаите тук на руските узурпатори, които се разсипаха България 45 години и продължават в доста известна степен, изобщо не е свещено право, защото ти не можеш да пропагандираш намерения и действия на хора, които върват срещу българския национален интерес. На всички българи, не е само на тези, които искат да са европейци. Включително и на децата и на внуците, на старите комунисти, на дъртите чингета, на олигарсите. Те самите лишават от бъдеще собствените си поколения. Точно така е. Така че за мен е казуса какво прави Петър Волгин е повече от ясен. То очевидно, че той е монохромен, той е едноцветен, той е еднопосочен и аз такова нещо не съм чул да има по света. Сега шоуто с интервюто на Митрофанова предизвика спрямото интервю голям отзвук. Граждани от февруари месец цяла година протестират пред радиото срещу пропагандата. Да. Всички протестираме. Да. И внезапно в петък излезе едно мнение на Делян Пеевски. В събота сутринта, междувременно Митрофанова вероятно е разбрала, че ще има протест пред радиото, хората ще очакват за интервюто. Тя прави запис след обеда към 5 часа в радиото, по-късно Делян Пеевски излиза с становище, че не може да излиза такова интервю. И сутринта управителният съвет на радиото в събота рано се събира и програмния съвет решава да падне. Ами ето, значи доста за дълго време... За трансформацията на Делян Пеевски е много интересно. Доста дълго време ръководствата на Българското национално радио и на Българската национална телевизия казаха ми, такъв е закона, ние нямаме инструмент, с който нали, да отстраниме Петър Волгин или няма значение кой, нали, от ефир. Или направо да го уволним. Факта, че това се случи сега, нали, поради извареното събиране на така наречения програмен съвет, означава, че може. Защо до сега да не е можело, пък сега може? Същия програмен съвет е разрешил да се направи това интервю. Да. И след като Делян Пеевски се обажда, тук, те се ако събират ми позволите, ако ми позволите, значи всичкото това означава, че тези хора, които взимат решение про или анти, са тежко зависими, ако им се обади този, от който ги е страх и са зависими, почват да действат по друг начин. Много прозрачно, плоско и тъпо. Същевременно... Иначе аз бих я оставил Митрофанова. Извинявайте, да, колега Томчев, кой щеше да се очуди от това, което тя би казала в ефир? Бе, то е едно и също. Ясно е. Нали, плюс, че нали, напоследък малко повече, нали, тя Захарова поведе хорото, почнаха и открито да ни заплашват. Това е разликата.
Ама те не ни заплашват само нас. Те заплашват много повече Румъния, много повече заплашват Финландия и така нататък, защото нямат вече други инструменти. Аз дори бих си позволил да вляза в хипотезата, че изглежда тия потоци, с които са захранвали под масата, разбира се, техните проксита тук в България, руската агентура, са секнали просто, защото в момента не може Русия да отдели вече чак такива средства, за да ерозира общественото мнение и да трови климата в една абсолютно суверенна страна, която исторически погледнато като цивилизация е много по-стара от тях и че ние сме им дали и писмеността и всичко, а не обратното и че изобщо не е верно, че сме освобождавани, защото ако, нали, видиме къде са жалоните на така опорките на тяхната пропаганда, те твърдат, че два пъти са ни освободили, което естествено е пълна глупост и децата вече знаят, че Сан-Стефанския договор вътре изобщо не съществува името на България и то е един preliminary agreement, предварително споразумение за прекратяване на военните действия и нищо повече. Ако бяхме освободени, защо толкова години до съединението източна Румелия си е била практически османска провинция? Те, да не, значи, те признават, че не са освободили нито Пловдив, нито Стара Загора, нито нищо. Да, всичко, което е на юг от Стара планина, изобщо не е било освобождано. Понеже, така че ако да си направим шега, те са освободили, ако е истина, половин България. Изтече и сме в края на предаването. Паметниците стоят в неосвободената първоначална част. Искам съвсем накратко да кажете за следващата година. Оптимист ли сте за промени в закона за радиото и телевизията? Значи, както обикновено в такива ситуации да казват приключим. Умните хора, ще използвам клишето публичен дебат. Публичният дебат е започнал. Даже ние в момента с вас говорим, защото това отива право при нашите зрители. Трябва да се съберат експерти, неопетнени с добро име, каквито има много в България. Професор Нели Огнянова, доцент Георги Лозанов, професор Светла Иво Драганов, Божилова, Светла Божилова. Така, много хора са такива, които просто да им се възложи от парламента, разбира се, с подкрепа на експерти от парламента, един закон, който да чисто нов закон. И тези квоти на президента, за да влияе през СЕМ и да трови ситуацията, трябва да се махнат. Трябва, знаете ли какво да се направи? Последно изречение. Трябва да има квоти граждански от обществените организации. Какво пречи да има да се сложат в този регулатор, който примерно няма да е... Дано заедно с нашите съвместни усилия да успеем да постигнем не, това. Ние ще успеем единствения препъни да камък, ако се влезе отново в парламентарна криза, пресрочни избори и така нататък, защото тогава зловещото влияние на кръга около президента Радев няма да допусне това да се случи. Да. Това беше всичко за днес във Видимо и Невидимо и рубриката Освобождение. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря и на Бойко Станкучев, че беше с нас и даде тази малко мрачна, но все пак оптимистична прогноза. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ни в YouTube, както и да се да споделяте това видео във Facebook. Може да ни гледате по нашата телевизия ВНТ, в канал 6 Ливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус Сивлиево, Пловдивската обществена телевизия Тракия, ТВ Видеосат Велико Търново, КИС 13 Русе и БАЦ ТВ Петрич, където видимо и невидимо се излъчват всеки делничен ден. До следващата ни среща и весели новогодишни и коледни празници!